Инвестираме 250 000 евро в Дубай и в Лондон и в двата случая купуваме едностайно жилище с тази разлика, че в Дубай ще бъде ново. Активно ще вземем приблизителен един и същи наем, 1500 евро в Лондон, 1600 в Дубай. Веселата част. Ако използвате агенция в Лондон, ви взимат между 6 и 8% на годишна база, без да го менажират. Ако го менажират, скачате между 16 и 20%. В Дубай батко ви взима точно 0 за намиране на наемател. От там нататък газ сертификат, електричество сертификат, всяка година плащате. За преподписване на договор в Лондон ми взеха на жилище, което получавам 1600 годишен наем, за 2 месеца от 3200 аз взех чисто 580. От там нататък продължавате с такси между 20 и 45%, зависимост от дохода. Като всичко до момента в Дубай е 0000. Строги регулации имате също за мухъл в Лондон или чисто ще вземете между 2 и 3% от инвестиции си на годишна база в Лондон. В Дубай е 3 пъти повече. Когато продавате съответно в Дубай дължите кръгла 0, в Лондон ще ви вземат отново такси. Като купувате е също много весело. В Лондон за всяко второ, трето и четвърто жилище има допълнителни 5% върху вече 5% stamp duty или примера за 1 милион жилище в Лондон ще ви вземат 91 250 паунда такса. В Дубай е само 4%, независимо дали е второ, трето, десето жилище, като в момента промоции много от фирмите строители поемат тези 4% и вие не плащате дори и тях. Се очудвайте защо толкова милионери и въобще богати хора избират да се преместят и да инвестират парите си в Дубай.